Добре дошли в цитрусовата градина на Practice Mega. Елате да ви покажа какви находки имаме тази година. Портокали, лимони, мандарини. Има всякакви цитрусови дървета в градинския център, в различни размери, големи, дори по-високи от мен и такива, които са в саксии и може да си ги сложите на бюрото вкъщи. А това тук е червен лайм. Изглежда като мандарина, но е кисело като лимон. Чиното наподобява смесица между грейпфрут и мандарина. А ако нямате място за големи растения, винаги може да си вземете тези компактни плодови цитрусови дръвчета. Отново има различни видове, включително и маслинови дръвчета, а тези тук са подходящи за бонзай. Искам да видите колко здраво стебло имат, подрязване и са перфектни за почитателите на бонзай. Цитрусовите дръвчета винаги внасят настроение, цвят и по-специално усещане в помещението, така че се заслужава да имате поне едно такова дръвче вкъщи. Богатото разнообразие може да разгледате в градинския център на Practice Mega, а консултантите ни ще ви дадат максимално добри съвети за тяхното отглеждане, така че да им се радвате дълги години.